Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Имаме нашият разговор с Валентин Вацев. Господин Вацев, приключихме първата част с големия философския въпрос. Кога Европа ще се оправи? В смисъл, състояние ли Европа да разпознае откъде е атакувана, тъй като ако съдим по срещите на НАТО, примерно спомня си последната среща във Варшава, те оттам излязаха с много уверение, че вече са взети всички мерки за сигурността, разположени са така в бойни части по границите, екзистенциалната заплаха на Европа, Русия, да, ще бъде укротена. Откъде идват атаките тогава? Не от Русия, всеки случай. Вижте, първо да се разберем, но такава има илюзия, че през лятото нищо не става. Лятната политика... В България тази илюзия казва, че август бил мъртъв месец. Тук става дума за правото на българския политически елит да си нагледа имотите в чужбина, там в Халкидики или Барселона, или където падне. И през това време се спира политическия живот. На населението, на народонаселението се показват футболисти, чалга певици и криминали. Напротив, политиката е перманентен процес, той е като стъмонолеенето. Непрекъснато нещо става и наистина сега стават страшно важни неща. Да продължим с Европа. Без съмнение в Европа разбират добре за какво става дума. И Европа е в период не на разпадане или на умиране, както някои обичат да обясняват. Интересното е, че тези, които на времето обясняваха Европа forever, Европа ще ни оправи, в момента погребват Европа. Нищо подобно. Европа просто стига до ясното разбиране, че така повече няма да я караме, ще я караме по нов начин. Просто Европа променя обединена Европа. Обединена Европа, Европейския съюз по-точно, променя формата на своето политическо битие. Това е нормално. Сега, когато ние говорихме ушким за Европа, вие споменавате за НАТО. Това съвсем не е същото. НАТО е механизма, чрез който Съединените щати проецираха сила върху европейския континент. Това е инструмента, чрез който Америка, когато беше способна да го прави, когато беше хегемон, да кажем, в един дълъг период, контролираше и гарантираше европейската лоялност. Сега вече не е така. Никой не е лоялен към хегемона, който пред очите ти спира да е хегемон. А хегемонът е не този, който може да набие всички, а който умее да мълчи грамогласно. Хегемонът е този, когато всички чакат да каже нещо, а той мълчи. Да. Хегемонът е този, който определя смисъла на думите и който казва кой е крив и кой е прав. Добре е да има и оръжие, но не това е силата му, оръжието. Последният хегемон след разпадането на Ромейската империя, последният хегемон, той е бил хегемон, макар че територията, която е контролирала, е била само около Константинопол. Той е просто хегемон, пак е бил хегемон. Пазител на вярата, пазител на истината, на правдата, на спасението. Така, днешна Америка вече не е хегемон в този смисъл и Европа съвсем ясно усеща, обединена Европа, че трябва да се търсят нови форми. И тези нови форми се появиха. Нови отношения с Великобритания. Там няма големи проблеми, но има необходимост от нов тип общуване. Добре, че Тръмп разбира тази необходимост. Нови отношения с Германия. Ангела Меркел провери колко дълга къщата, с която тя разполага. Германия е изключително деликатна страна. От една страна икономически гигант, но в политическо отношение тя е джудже и много отдавна не е съгласна с това. Германия по традиция има стари мечти и амбиции за присъствие на Балканския полуостров. Да, в лицето на Бойко Борисов имат един добър говорител на техните интереси. Така се твърди. Не точно. Борисов, силата на Борисов не е когато говори. Защитник. Добре, има кой да говори и... Това са разни фондации, това са разни добре платени български интелектуалци, това са различни културни български дипломати. Не умни, но култивирани. Така че, да, Борисов е шапката на всичко. Така, трето, Франция. Франция се още тече абсолютно неопределеност. Какво представлява Франция днес? Велика сила ли е? Както обещаваше лъжийки Саркози. Да, какво е Франция? Какво е точно Франция? Както каза един много умен израелски анализатор, Франция е изключително сериозна страна, която, за съжаление, се управлява от изключително несериозни хора през последните десетилетия. Той има право да го говори, защото е дърта израелска агентура. Той при него му прилича. Той знае какво говори.
С една дума, не тероризма е проблема на Франция, а необходимостта да се намери нова икономическа форма. В Обединение в Европейския съюз днес абсолютно несериозно се отнасят към идеята, че Русия ще ги нападне. Разполагането на натовски въоръжени сили по горещата граница около Русия, това е по-скоро началото на един друг процес, който аз ще го спомена пред вас, защото май вие ще бъдете първи, които трябва да чуете това. На друго места го казах съвсем накратко, а сега с три изречения експлицитно. В света се възстановяват структурите на новата студена война. Студената война има три основни белега. Нещата се познават по техните белези. Първо, идеологическа нетърпимост до степен до сатанизация на противника. Ние, както знаеме, Путин яде малки деца, пие човешка кръв и ако някой някъде си щупи нокътя, това е Путин. Путин е виновен, точно така. Да. Така. Путин е виновен за всичко по дефиниция. А който се съмнява в това, за този за когото това не е очевидно, е гад. И хибридчик, да. Участник. Хибридчик. Да. Така, ние с вас сме хибридни, защото съдба. Така, първо, идеологическо противопоставяне до степен на синьо светене, до температурата на волтова тъга. Там нищо хубаво не можеш да видиш. Както каза Огнян Минчев, аз харесвам руската култура, но се отвращавам от руската политика. Аз някой път ще го питам, коя руска култура има предвид. Рената Литвинович ли има предвид? Добре. Замфира ли има предвид? Така, сериозно. Втория белег на настъпващата студена война, това е изработването на правила. Студената война е ситуация, която замества опасността от гореща война и за да няма гореща война, се прави студена война и се въвеждат правила. Правилата на студената война, която заглъхна в края на 80-те и началото на 90-те, бяха изработени горе-долу в пиковите точки на старата студена война около Карибския кризис. Тогава стана ясно какво могат и какво не могат да правят двете велики сили. Могат да се блъскат подводниците под водата, но нямат право да използват торпеда. Могат да се показват среден пръст стратегическите ракетоносци на Съветската армия и на Съединените щати. Да летят на забранено разстояние един друг. А те и по физиономия се познаваха през стъклата на кабините и си показват пръсти, нали? Но нямат право да си ударят крилата, защото това е повод за война. Тоест, студената война не беше непрекъсната омраза, беше период, когато службите се срещнаха в уютни кафененца в Виена, където се договаряха много добре, където имаше горещ телефон, където се знаеше какво е за пред хората и какво е за пред нас. Когато Русия, много, Съветския съюз на драго сърце щеше да се намеси в Чили, но нямаше как. Чили беше територия на Съединените щати и Кисинджър право каза, че ние комунистите в Сантьяго няма да ги търпим и застреляха Алиенде. По същата логика в Чехия, когато се опитаха да направят нещо, то беше смешно. Социализъм с човешко лице. Никой не си мръдна пръста да помогне на Дубчик, защото беше съветска зона на влияние. Бяха определени зоните на влияние, формите на взаимодействие и правилата. В момента ние изработваме правилата. Светът изработва правилата, които казват какво може и какво не може. Третото, а вие го виждате със сигурност, то обикновено го слагат на първо място, това е парцелирането, икономическото парцелиране на света, системата на санкциите. Помните ли наскоро какви санкции бяха наложени? Санкциите не са за да се разваля храносмилото на Путин. На Путин не му пука какви санкции. Но това е втората глобализация. Вече тук има глобализация и там има глобализация. Да. Това са двете глобализации. Сега в новата студена война вероятно няма да има КОКОМ, няма да има механизми за пълна забрана, ще има свободни коридори и зони за допир. Но се оказва, че светът живее по-спокойно и по-лесно в условията на една хлабава студена война. Когато има правила. Когато поне има правила. Сега, Съединените щати от времето на Клинтон имаха възможност до сега да направят нови правила. Не ги направи. Просто Клинтон свирише на саксофон. И решаваха, че светът е наш, времето е наше. We are the world, както се казва. И оказва се, че не върви. Появиха се глупотевените на мултикултурализма, на глобалната американска хегемония, българската интелигенция истински повярва и досега вярва, че
ако ви каже нещо на български, някаква баналност, например, че 2 и 2 е равно на 4, може да не е много вярно. Но ако същото нещо се каже на английски, то е вярно. Аксиома, точно така. Просто когато едно нещо го кажеш на английски, то става вярно поради самата си езикова форма. И обратно, на руски език не можеш да формулираш нито една истина. I love you е истина. А я тебе люблю, това е мерзост. Това е хибридна война. Това е хибридна война. Това е хибридизъм, така да се кажа. Тоест, ние влизаме в навечерието на нова студена война и ако ни питат какво избираме, трябва да избереме студената война пред горещата война. Защото има хора, които са наистина заинтересувани и те не са само край Потомак и не са само на Капитолия и в Белия дом, които са заинтересувани от гореща война. Между другото, тези, такива хора има в Москва също. Има съвестни военни, които знаят, че една ограничена тактическа ядрена война може да оправи много неща. Хора, които са готови, ако някой даде повод в Близкия изток, да стрелят с истински ракети. Сериозно да стрелят и да убиват. Тоест, както винаги в света, военните са винаги по-близко до войната, макар че не я искат най-много. Военните не са хора, които искат война, но са готови за това. Така че, освен това, войните стават не защото лоши хора ги искат и не защото подпалвачи на войни дрънкат оръжие и заспиват мисълта, че утре война ще стане. Не, войните стават по погрешка най-често. Когато започне, когато се разбихре великата борба за мир, значи войната е близо. Така. И за да не стават войни по погрешка, вероятно студената война ще оправи нещата, ще въведе нови смисли и ще създаде нови правила. В България ще се появят нови лакеи. Новото лакейство ще се появи. Аз вече виждам филизите на новото българско идеологическо и политическо лакейство. Това също ще бъдат хора, които ще повтарят най-добрите традиции на българските журналисти-международници. Имаше такава професия – журналист-международник. Той ходеше по чужбина, разбира се, с подпис в Държавна сигурност и после докладваше в службите. Но главно той трябваше да наблюдава гниенето на световния капитализъм и да обяснява как това е неизбежно. А сега ще наблюдаваме гниенето на Русия ли? Гниенето на Русия, разбира се. Да. Русия умира от глад. Русия другия четвъртък. Да. Не. Кой ще ти чака до четвъртък? До утре вечер! И как, разбира се, Путин зверства, като убива Немцов, Хакамада... Не, Хакамада е жива. Жива е, да. Да. Историята не е свършила. С други думи, студената война, опита на студената война, сега ще се възстанови в съзнанието на новите лакеи. Те са готови с апетита си, с готовността си да служат. Разбира се, в тази студена война ние няма да бъдем в Варшавския договор, а ще бъдем в НАТО. Това е интересно развитие на историята. Не, историята се повтаря. Аристотел е прав, че бъдещето на миналото е подобно, но историята повтаря големите неща, а ние сме песъчинка. Сега, от гледна точка на колесницата на историята няма никакво значение ние под кое колело сме попаднали. Дали Сталин, Чърчил и Рузвелт ще се разберат, че руските войски бързо ще влязат в България, танковете на маршал Толбухин, и ще закрепят рубежа билото на Родопите, където минаваше геополитическата граница. И това е смисъла на паметника Альоша в Пловдив, между другото. Той затова гледа надолу. Това значи, това е руска геополитическа, това е хардленда. Да, на езика на реакционера Дугин. А, макар, че преди него други бяха измислили този термин. Така. Или пък геополитическата граница може да се изнесе нагоре към Приднестровието. И тук вече е зона на пълно евроатлантическо щастие, където правилни българи делят европейски пари с американска благословие, което наблюдаваме днес. Защото България не става нищо друго, освен че българският политически и стопански елит, той не произвежда пари, той потребява пари, европейски траншове. Българската икономическа култура е културата на разделянето на европейските пари. И затова физическия край на тази икономика ще настъпи... 2020 година, там 21-а. 22-а, не бъдете зъл. Нали? Добре, 22-а, ще има някакви още пъти да разбира. 22-а година вече няма да може по същия начин. Ще трябва полицията да се научи да тероризира хората. Днешните гашници, които нищо не могат да ти направят, освен да ти вземат 20 лева, нали?
ако нарушиш нещо, а може и да не нарушиш, па ще ти взема. Те са безпомощни и не им се убива. Полиция, българската полиция е такава. Но до тогава трябва да формират нов терористичен апарат, който да мачка населението и да потушава бундове. Ще трябва нов ДАНС. ДАНС няма да може да се занимава само с подслушване, кой псува Бойко Борисов. Ще трябва да изпълни ще други. Трябва да свърши някои други задачи. Те не могат само да следят кой е русофил. Те с това се занимават. Кой е русофил? Точно така, да. Това е хубаво, да, но това не е точно работа. Някаква друга работа трябва да се свърши. С други думи, поради икономически причини режима в България трябва да се промени 21-22 година и тогава трябва да се произведат и новите политически сили, защото днешните са вече на края на своята историческа валидност. Аз не искам да се връщам отново към БСП и новото, не ОСДС в лицето на ГЕРБ, но виждате ли някакво решение на въпросите с тия политически сили? Да. Добре, връщайки се към Европа. Европа произвежда новите си политически форми и вече се появяват новите европейски... Може би, не, на места това са национализми. Да, има националисти, но това е по-скоро да изкува един много несръчен термин. Това са хора, които се сещат, че е имало такова нещо като суверенитет. Даже на български не мога да го кажа точно. Това са обширни културни сегменти във Франция, в Италия, в Англия, най-напред. В Англия стана най-напред. Те се сетиха, че съюзяването е хубаво нещо. Хубаво е да си подсвиркаме одата на Руста и това синичкото с жълтите. Миличко, миличко, нали? Но ние сме суверенни. Във Франция този суверенитет никъде не е мърдал. Френското усещане за суверенитет рано или късно стига до шовинизма, естествено. Германският суверенитет обаче е кландестинен. Той е в мечтите и сънищата. Защото Германия се изхитри да загуби и двете си световни войни. В такива случаи за суверенитет е неприлично да се говори, но те го искат. Германецът не е съгласен да са политическо джудже. А Европа се събужда за суверенен живот с нови политически форми. Има нови леви, нови десни. За съжаление, за нас цялата европейска проблематика се свежда до това, кога ще дойдат парите. Точно така. Сега, ние много се дразниме, признавам, аз се дразня също, когато някой посланик, а най-добър в това отношение е френски посланик, когато ни напомня, че вие сте варварите по долното поречие на река Дунав. Точно така, да. И не умеете дори на биолончело да свирите. Последният посланник френски каза, че сме мрънкаща периферия, ако не се лъжа така. Хубава формулировка. Много съжалявам. Аз мразя такива приказки. Избих го изгонял веднага, но Боже, той е прав. Не бива да смее той да ни говори така, но аз съм дължен да призная, че ние сме вечно гладна, мрънкаща и мързелуваща периферия. Българският политически елит живее само с една мисъл. Божичко, кога ще дойдат парите? И успяхме ли от нашия род да уредиме нашото момиче в съответното министерство, откъдето той ще манипулира паричния поток? Да. Тоест, ние живееме не в класово общество, а в съсловно родово гилдийно общество на родове, които са завладели властта. Косово беше напълно прав, страната на братовчедите. Да. Нашия европеизъм е това. Дай да ям. Ужасно е. Господин Вацев, ще продължим в третата част с други важни теми. Да.